Какво сте се развикали? Татко, моля ти се, обясни на този господин, чии са воловите плямки, наши или негови? Ленце, полянките са наши. Ама какво говорите, Степан Степанич? Бъдете поне вие разумен човек. Бабата на моята Леля дала полянките за безвъзмездно ползване от селените на дядови, задето и пекли кирпич. Селените на вашия дядо вече от своя страна използвали те полянки цели 40 години и някак свикнали да ги имат като свой, а сетне вече, когато излязат документ... Позволете, скъпи. Вие забравите, че точно селените не платили на вашата баба и тя подобни, защото по това време полянките били спорни и прочи. А сега тъй да се каже, и кучетата знаят, че полянките са наши. Ма вие не сте виждали скицата. Ще ви докажа, че са мои. Нищо няма да ми докажете, скъпи. Не, ще ви докажа. Моля ви се, защо трябва да викате така? С викане нищо не може да доказа. Аз вашето не искам, но и своите нямам намерение да изпусна. Че откъде на къде? Ама, скъпи, що стигнахме до там да ми оспорвате нашите полянки? Че аз по-добре ще ги подаря да седете, отколкото на вас. Да иде. Как така? С какво право ще подарявате чужда собственост? Оставете на мен самия да знам, имам ли право или не. Аз, млади човече, не съм свикнал да ми се говори с такъв тон. Аз, млади човече, съм 2 пъти по-възрастен от вас и моля да не говорите с мен с излишни вълнения и прочие и такива. Не. Просто ми се подигравате и ме смятате за глупак. Наричате земята ми своя и на всичкото отгоре очаквате да се държа нормално, по-човешки. Добрите съседи не постъпват така, Степан Степанич. Вие не сте съсед, а узурпатор. Да. Какво казахте? Татко, изпрати веднага носача на плянките. Какво казахте, господине? Воловите плянки са наши и аз няма да отстъпя. Това ще видим. Аз чрез съд ще ви докажа, че са мои. Чрез съд? Можете да се съдите, господине, и да не съдите. Можете. Ама, вие само по съдилища гледате да се разтакавате. И прочие, във вашия ломовски род всички се по съдилища ходите. Интриган! Моля да не оскърбявате рода ми. В рода Ломови всички са почтени и няма нито един осъден за злоупотреби, като Чичо. Във вашия ломовски род всички са смахнати. Всички! Дядо, точи, пияница. А пък унази по-малката Вилелия на Стаса Михайловна забегна с един архитект. Прочи. А на вас лайка ви беше дървана! А баща ми беше пияница и кумарджия! А Леля ми! Люкака! Вие Това сте вероятно се среща! интригант такъв! За никого не е тайна, че вие покрай изборите подкъфа! Вие сте сам един! Къде ми е шапката? Умирам! Лихвиден! И затънал в интриги човек! Ето шапката ми! Сам ли се излиза? Изтръпна ми крака! Повече кракът ме да не е стъпил в къщата ми! Камолите! Какъв негодник! И ти след това вярвай, че има добри съседи. Бохля! Бостонско плашило! Изум такъв! Стига, че си присмучваш да земя, а се освенава и да рога. Тая кикимора и тая кокоша слепота има наглостта да прави предложение. Предложение! Какво предложение? Че как? Дошъл бил да ти направи предложение. Грайнер така! Бухля! На мен? Предложение? Ма, защо не ти каза по-рано? И по този случай се думахме с фрак. Ма, веднага да го върнете! Веднага го връщате! Божке, какво направиш? Веднага го върнете! Чувате ли? Какво ти стана? Божке, ще ме побъркате. Ще се обеся, довършихте ме! Сега, стига се от дявола. Ей, сега ще дойде да те говоря. Говори
съм аз с него? Аз тъй да си кажете желание. А вие да го върнете, чувате ли? Изгонихме човека, наругахме го, обидихме го и за всичко това си виновна ти. Не, ти. Аз и пак излязах виновния. Говори за вас с него. Сърцето! Хълбока! Умирам! Изглежда! Вода! Иван Василевич! Не мога! Аз си спомням! Полянките са действително ваши! Поразгорещихме се! Моите полянки! Ваши са! Сърцето! Ваши са! Хълбока! Седете за Сърбочето! Аз заради принципа, на мен земята не ми е скъпа. Скъп ми е принципа. Именно принципът. Хайде да си поговорим за нещо друго. Още повече, че имам доказателства. Бабата на моята Леля дава полянките за безвъзмездно ползване. Стига за това, моля ви, стига. Божке, не знам с какво да започна. Няма ли да ходите скоро на лов? Да. Степановна, за глухари след жътва мисли да отида на това Степановна. Вие сигурно сте чули? Такова нещастие ме сполетя. Моето гадай, добре го знаете, окоця. Колко жалко. И от какво? Не знам. Сигурно си е навехнал кръчето или другите кучета са го... Много добро куче, независимо от цената. За него платих на Миронов 125 рубли. Много сте му дали, Иван Василевич. Според мен дори е твърде малко. Кучето е чудесно. Но баща ми плати за своя откатай 85 рубли. А откатай къде? По-добър от ваша угадайте. Да. Позволете да Заря Степановна, но вие забравяте, че откатай с неправилна захапка, а такова куче никога не може да хване китич. Неправилно захапкали, че това за поредно го чувам. Да, уверявам ви, долната му челюст е по-къса от горната така. Не сте ги мерили. Мерил съм ги, да. Да гони дивече, разбира се, го бива, но да го хване, надали. Първо, откатая от сой. Сине на запрегай и стамеска. А на вашия шарения може ли му знам породата? Мичето е една стара и родлива мъжко. Стар ли? Да. Че аз него не би го дал за пет като ваше откатай. Как е възможно? Угадай е куче. Откатай. Смешно е дори да спорим. Такива като ваше откатай, всеки кучкар ги има, поне десетина, за тях и 25 рубли са добра цена. Ама, у вас, Иван Василевич, днес седнал някакъв бясно противоречие. То си измисляте, че воловите полянки били ваши. Че угадай бил по-добър от откатай. Ама аз не обичам, когато човек говори едно, си мисли друго. Да ви отлично знаете, че откатай по-добър от вашия угадай. Защо ми говорите на пук? Виждам, госпожице, че ме смятате за слепец или глупак. Разберете най-накрая, че откатай е с неправилна захапка. Ами не е давно. С неправилна захапка. Не е давно. Защо сте се развикали така, госпожице? А вие защо говорите глупости? Отдавна е време вашето угадай да бъде застрелян. А вие го сравнявате с откатай. Извинете, мога да продължам този спор. Сърце биене. Ами да, забелязала съм. Ловците, които нищо не разбират, най-много спорят. Госпожице, моля ви, махнете! Сърцето ми ще се пръсне! Ама няма да млъкна, докато не проумеете, че откатай е по-добър от вашия угадай. 100 пъти по-лош! Да пукне на вашия откатай! На вашия угадай няма нужда да пука, защото и без вече е мъж. Ето, пръсна ми се сърцето, махнете!
едно. С неправилна захапка ли от ката или не? Да или не? Че и така, бе. Голяма работа. Но за това пък в цялото околе по-добро куче няма. Нали моето када е по-добър по съвест? Колете, скъпи. Да, наистина, вашето куче има своите добри качества. То е породисто, добре сложено, с дълго бедро и прочие. Но ако искате да знаете, вашето куче има това съществено недостатък. То е старо, иска самотина. Сърцебиене. Но да погледнем фактите. Бъдете така добър да си припомните, че в марускини ливади моето гадай тича рамо до рамо с графския размахай, а вашият от ката изостана на цяла верста. Изостана, защото кучкарят на графа го удари с къмшика. И с право всички кучета гонят лисицата, само от катай хъкна подир обмена. Не,